12 points. Pa 12 points, nikakva 12 points nema tu. A, čovjek, imaš je, imaš je. Apsolutno nikakva 12 points. Ajde da vidim sad, VAR. Jeli, imaš je li 12 points, imaš je li? Brat, presti se da imaš je video povtorenje v realnom životu. To bi bilo jako. Dobar den, seržant Rukov, dokumentite. Električka, ja? Da, bazim prirodata. Kakvi je probega? Emi, 300 km, zavisi kak karaš. I ko si ja? Nema sini, nema zeleni zoni, mišći si golemata raut. Dosta je godina. Znaš za kod spriah? Ne. Dolno se otvara mina na červeno. Аз sam minal na červeno. Da? На кой си твар? Там долу на светофара, на главния. Не, бъркате се, не съм минал, аз съм червено. Не видях синьо Рено. Добре, аз ви казвам, че аз не съм минал на червено. А мен кьоров ли ще му правиш? А вие мога да кажете, че сме видели, обаче. Излизай веднага. Е? Извинявайте. Брат, има ли кетчуп? Mm-hmm. Ще донесеш? Да, да. Ето заповядай, не ценим. Що съм взял от картофите, брате? Братле, не съм взял от картофите. Как ще не си взял от картофите? Вижте колко имаш. Виж аз колко им примах. Да, защото ти ядеш много, човек, аз имам малко. Кой за това ли ме прати да взема кетчуп? Не, защото иска кетчуп, затова те пратих просто. И всеки път така правиш, всеки не, път. Не, прави. Нали не беше взимал от картофите? Видя ли бе? А, не, едно кило картофи ще купа, факи. Едно кило картофи, видя ли тук какво показва повторение? Е, видял съм ти, да? И Пешо и Стефчо каза, че този филм е брутален. Ама аз не искам да ходим кино. И е супер готин, защото в момента времето е супер кофти и може да отидем да, си го гледаме. Да, аз имам други планове за кадрово време. Ти знаеш, че аз съм фен на Марвел. Какво правиш, бе? Супер, но... Смисъл? Какво смисъл? Какво гледаш тая? Кой? Загледай я. Много добре те видях. Не, не ми се прави на ударе. Аз ти говоря за кино. Ай, малко срам, нямаш човек, ли ти, бе, човек? Не, аз ти говоря за кино и за как искам да ходя на кино и да гледам. Аз много кажеш, добре съм... те видях. А ти, Стефчо, не го ли загледа вчера? Не, и сега ако ми кажеш къде съм погледнал точно, ама не, ти веднага трябва ми се скараш да си... Аз ти говоря как искам те вълна на кино до вечер, защото е гадно време. Тут ти веднага да ми се скараш. А вчера нямаш да седя като ти погледна, Стефчо, а не? Абсолютно ясно се вижда как ти я гледаш. Гледаш я, докато си говориш с мене. Аз не съм искал да... Супер много уважително! Не съм искал да... Супер много уважително! Добре, тя просто... Сега не знам какво ще направиш. Чакай, добре, виж, извинявай. Ива, моля, Ива! Цвети, айде ще закъснеме за филма. Чакай, че не мога да си намери убиците. Какви убици? Моите убици бяха тука. Къде? Еми тук до тебе! Няма нищо! Не виждаш ли? Да! Дали би да си ги взела? Не, не съм ги взела. Какво 100%. Да ги правя? Какво са ми? Човек бяха до тебе, няма как да си изчезнали. Няма ги, не виждаш ли? Нито са паднали, ти си ги взела. Аз съм ги взела. Да, ти как си ги взела. Как това, че аз съм ти ги взела? Ти си ги взела, защото ги харесва ми да взе. Да, да, те са много хубави. Не можеш да си купиш, защо трябва да ги взимаш? Ще отидеш ти купа, ако искам. Thank you.
Ето, ти си ги взела, знаех си. Какво направя, това не си го спомням. Mm-hmm. Да, не си спомням. Не, наистина не си го спомням. Какво става, хора? Павел Колев. Както винаги, благодарим, че гледахте това видео и ако ви е харесало, палец нагоре. Ако искате да ви повозим в новото Renault Zoe, трябва да направите три неща. Отидете на първия линк в описанието и последвайте Renault България. Отидете на втория линк в описанието и харесайте моята снимка в Instagram. И трето, под снимката напишете коментар, като бележите приятел, с когото искате да ви повозим в електрическото Renault Zoe. Човекът, който ще повозим, ще бъде стелен на лайв чат в профил ми в Instagram на 19 май. Успех! И както винаги, предното видео, тениски и... Абонирайте се. Ще ми когато си вие.